ден преди вота в Съединените щати, двамата претенденти Камала Харис и Доналд Тръмп се впуснаха в последните си предизборни митинги. Кандидатите избраха да отидат именно в колебаещите се щати, които се очаква да бъдат ключови за изхода от напреварата. Тръмп започна последния ден от предизборната кампания с митинг в Северна Каролина, а Харис ще прекара целия ден в щата Пенсилвания. По-късно отново в Пенсилвания. Бившият президент също ще се обърне към своите избиратели в оспорваната битка за щата. Тръмп ще приключи кампанията с митинг в другия колебаещ се щат Мичиган, докато кандидатът на демократите ще каже заключителните си послания в Филаделфия. Повече от 78 милиона американци вече са упражнили правото си на глас в предварителното гласуване. Проучванията показват, че Камала Харис печели подкрепа сред жените избиратели, докато бившият президент Тръмп печели позиции сред испаноязичните гласоподаватели, особено мъжете.